Здравейте и добре дошли в канала на Воден дракон България. Ако срещате канала ми за първи път, най-вероятно не знаете какви видеа качвам. Но ако сте тук отпреди, ще знаете, че качвам съдържание за анимета. Това, което може би не знаете, е, че съдържанието в канала няма да е единствено за анимета. Ако разгледате канала, ще видите, че в описанието на канала съм написал какви видеа може да очаквате занапред. И както може би сте разбрали от заглавието, това видео ще е ревю на книга. Не, на която и да е книга, а точно на книгата "Да убиеш пресмехулник". Преди да започна с ревюто, бих искал да вмъкна, че преди да прочета книгата, не бях запален по четенето. Това е книгата, която ми показа, че не винаги книгите са скучни. Така че ако и вие сте така, няма да загубите нищо, ако изгледате ревюто. А ако обичате да четете книги, това е една от книгите, която не трябва да се пропуска. А сега нека преминаваме към ревюто. "Да убиеш пресмехулник" е роман. Той е написан от Харпър Ли, която е американска писателка. Книгата е написана през 1960 и от тогава е считана за една от най-добрите книги, дори е обявена като най-добър роман за 20 век и по това може да си представите колко е добра. Може би се чудите, защо книгата се казва "Да убиеш пресмехулник". Пресмехулника е дребна птица. И не се разказва за убиване на птици. Да убиеш пресмехулник се е приемало за грях от древността, защото се счита, че не вреди на никой. Действието в книгата се развива в Америка през 30-те години на миналия век и поточно в щата Алабама. Разказва се за брат и сестра, които са и главните герои. Сестрата е скаут, тя е на 6 години. Още от самото начало проличава, че тя не е обикновено момиче. Опитва се да е по-самостоятелна и еманципирана. Докато братът Джем, който е на 12 години, е едно напълно нормално момче. Двете деца живеят един много спокоен живот благодарение на баща им Атикус, тъй като той е адвокат. Но живота на скаут се променя. Тя започва училище и там се среща с различни трудности и неща, които са нови за нея, като например нови задължения, подигравки и така нататък. Скаут и Джем заедно с техния приятел Дил, който идва през лятната ваканция в града им, винаги имат идеи какво да правят, като варират от това да разиграват различни пиеси от книги, до това да шпионират и дори да се опитват да се свържат с странния им съсед, който не е излиза от къщата си. Светът на двете деца започва да се обърква още повече, когато започват да се интересуват от най-новото дело на баща си, който, както казах по-рано, е адвокат. Самото дело е свързано с обвинението на чернокож за това, че е силил едно бяло момиче. По онова време расизма е било нещо напълно нормално и нещо, което ако не го притежаваш, значи нещо ти липсва. И многократно се разглежда темата за расизма. Точно поради това, книгата не губи актуалност и до днес. В книгата скаут обича да задава въпроси и свободно да изказва мнението по дадени теми, дори това през повечето време да не се харесва на възрастните. Книгата е перфектна за всякакви възрасти, въпреки че се разказва от лицето на скаут. Вкарвате в свят, в който мислиш като дете, и това може понякога да ви е носталгично. Освен расовата дискриминация, книгата разглежда и много други теми, като стереотипите, насилието, лицемерието и много други проблеми през очите на едно дете. Действието се развива бавно. Разгледани са 3 години от живота им в 31 глави. Но книгата успява да те държи в напрежение почти през цялото време. Най-добре написания според мен герой е Атикус. Знае почти винаги как да реагира в различни ситуации и често отговаря на въпроси и като цяло говори мъдро. Любимите ми 3 героя са скаут, Джем и отново Атикус. А любимият ми цитат е: "Хората обикновено виждат това, за което гледат, и чуват това, за което слушат." Любимите ми глави са 2, и те са 28 и 29. Има и продължение на книгата, което се казва "И страж да бди на пост". Тя се разказва отново от името на скаут, но вече пораснала. Има и филм по книгата, но вие най-вероятно сте го забелязали това, защото съм сложил кадри от него. Ако сте чели книгата, напишете долу в коментарите вие какво мислите за нея, а ако не сте я чели, отново силно препоръчвам. Също може да пишете в коментарите дали ви харесват такива ревюта на книги и дали да продължа с ревютата на книги като поредица, и също може да ми препоръчвате други книги. Ако сте стигнали до тук, най-вероятно ви е харесало видеото, а и дори да не ви е, ще ви помоля да се абонирате, защото така помагате страшно много на канала, за да има още такива видеа. И това е от видеото. До следващият път. Peace!